Националният тенис турнир Анестезия Open се провежда за пета поредна година във Варна. Организатори са Медицински университет Варна и катедрата по анестезиология, спешна, интензивна и морска медицина. Турнирът е ориентиран както към анестезиолози, така и към лекари от други специалности, студенти по медицина, дентална медицина и фармация. В надпреварата на общинските кортове в комплекс Чайка има участници от Варна, Русе, Стара Загора, Бургас, Плевен, Шумен, както и български лекари, които работят зад граница. Какво ви накара да дойдете тук на турнира при колегите си? Имаме приятелство с професор Плодиканов от много време, когато той беше в Плевен, и освен това ние ежегодно се виждаме, всяко лято си идваме с пробата тук с него на плевенските кортове, и е просто едно голямо удоволствие за мене, особено тук, където сега, както виждаме, времето е с нас и се надявам до края на турнира да бъде така. Какво е новото тази година в турнира? Новото е, че ние сме станали по-добри тенисисти. А в сериозен смисъл има повече участници, от повече градове на държавата са дошли лекари, включително и от чужбина. Миналата година имахте трансплантирани участници, тази година какво е мотото? Мотото е същото – да бъдем здрави, да сме живи, да можем да си работим работата, така че да имат успех, нашата работа да има успех и пациентите ни да имат полза от нашата дейност. Аз съм обнадежден винаги. Оптимист в тази област съм откакто е работя тази работа, която е специфична, особена, работя от повече от 27-8 години. Винаги съм бил оптимист, никога не съм се предавал.